На представителния щанд на Министерството на отбраната могат да се видят всички отбранителни продукти, които са на въоръжение в българската армия. Сред тях са и новите образци на униформи за българската армия, изложени са лятната и зимната униформи за сухопътни войски. Могат да се видят и последните приети на въоръжение боеприпаси. Институтът по отбрана излага предимно изделия, преминали изпитания през трите лаборатории. Принципът на придобиване на един отбранителен продукт започва с едно заявление, подадено от българската армия, на база на което се изготвя в Института по отбрана техническа спецификация или технико-техническо задание за неговото придобиване. Следващия етап е да се направи процедурата за придобиване и последният етап от цялата процедура е Института по отбрана в неговия състав има изпитвателни лаборатории, където тези отбранителни продукти се тестват. По този начин се тестват и се изпитват и по този начин се окачествява, се дава сертификат за качество на отбранителния продукт. Представени са и различните сертификати за различните видове качества. Тази година част от изложеното въоръжение и оптика, прието и използвано от българската армия, вече е минало на изпитание.